обича сълките. Продължаваме. Извиняваме се, майката обича долината на вълците. Хайде! Дай, дай! На неговата съпруга. Канят всички на дансинга. Който го уважава, ще дойде. Който не го уважава, нека се седи на масата. Заповядайте на дансинга. Бро, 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 бро. Усмихни се малко, отпусти се физически, психически, финансово малко да. Има пари! Яш пари! За приятелите! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Има пари! Яш пари! Сес! Сес! Йо! Йо! Специално за братята на Точко, за неговата сила. И така, пристига
50 точки. Продължаваме кюшека на дамите Стара Загора. Кюшека на Стара Загора. Айде, Стара Загора. Ето ни след рекламите, специален кючек за дамите. Айде мимо пали саксофона. Поздрави за Стара Загора. Също така искам да поздравя нашия брат, менеджера на К2, с всичко е от него. Ео, бе, майсторе! Йо! И така, пристигат още 50 точки от менеджера на К2. Поздравява своята половинка, която намира минерална вода в пустинята. Ето ни след рекламите, специален ключек за дамите. Айде мимо пали саксофона. Поздрави за Стара Загора. За най-мощната сила на Тошко, неговите братя. Дай мимо. Пали саксофона. Ео, бе, майсторе! Ниво! Забравяш Дон Корлеоне. Забравяш го. Да знаеш. Йосай, лежи, Йосай, лежи, йо. И така умоляваме. Кръстника не го виждам, кръстничката. Кръстницата, може ли за малко да те питаме нещо тук? С батко Тошко, нали така? Пали саксофона. И пали саксофона. И пали саксофона. И пали саксофона. За най-красивата красница. Най-готината кръстничка, обаче кръстника не го виждаме.
кръстника. Покажи на тия хора как го правиш, как се мяташ, как се въртиш. Яша кръстник. Дами и господа, ladies and gentlemen, до мен е Тошко Крика, моята сила. Продължаваме на Звонко и Надица. Една хубава песничка, после още три песнички, после ще ви кажа какво ви очаква.